Проучване на Българската стопанска камера установило, че половината от фирмите у нас въобще не са запознати с новата наредба. От тези, които са наясно с изискването за касовите апарати, само малка част са заявили намерение да сменят апарата си в срок. Така вариантите остават два – или бизнеса да спре да работи, или да мине в сивия сектор. Попитахме ги какво според тях е средното необходимо време за въвеждане на софтуер за управление на продажбите в техния бизнес. Преобладаващата част от мненията, виждате, 46%, това е минимален срок, който са посочили, е 12 месеца. И 36% 18. Тоест, считаме, че между 18 и 12 месеца е времето, в което бизнесът спокойно би могъл да се подготви за въвеждане на новите изменения на наредбата. Наредбата крие и други рискове, смятат още представителите на бизнеса. Изтичане на конфиденциална информация, с която може да бъде злоупотребено, и отлив на инвестиции. В този вид, както е в момента приета наредбата, много е вероятно България да стане черна дупка на географската карта на инвестициите в Европа. Защото тази наредба не защитава търговската тайна. И който иде в момента голям чуждестранен инвеститор, ако се подчини на тези правила, трябва да знае, че едни сръчни младежи от НАП могат да продадат онова, което са градили 100 години на друго място и да отиде в най-големите им конкуренти. Дори такава защита няма. От бизнеса настояват не само срокът за подмяната на касовите апарати да бъде удължен, но и за пълно прецизиране на текстовете в наредбата. Ако това не се случи, от камерата заплашват да сезират Европейската комисия и компетентните органи.